Има 5 храни, които ядем почти всеки ден и те тихо ни убиват. И не се шегувам. Има причина да си постоянно уморен, подут и вечно гладен. И тя е в чинията ти. Виж кои са те. Първо, това са диетичните напитки, които мислим, че са здравословни. Те влияят на мозъчните рецептори, тялото си мисли, че гладува и затова ни кара да ядем постоянно. Второ, това са десертните и диетични закуски от магазина. Истината е, че те са пълни с палмова мазнина, скрита захар и много химикали, с които отравяме нашето тяло. Трето, колбаси, кремвирши, луканка. Истината е, че ако знаеш как се правят, никога няма да ги доближиш. Кремвиршите се мелят директно с кашоните, а в луканките и във всички други колбаси се слагат какви ли не химикали, отцветители и ако има 1% месо, това е чист късмет. Четвърто, това е белият хляб, който не можеш да спреш. Това е една калорийна бомба, пълна с празни калории. Идеален, ако искаш бързо да повишиш телесното си тегло. Пето, това е всичките храни, които съдържат ета и изкуствени подсладители. Истината е, че това не е храна, а индустриален продукт с пристрастяваща функция. Ако усещаш, че е време да вземеш тялото си в свои ръце, напиши да в коментарите.